Господин Коларов, как протече срещата с министър Милошев? И така, доста продуктивна, интересна среща, с оглед на това, че все пак това министерство е, грубо казано, за няколко месеца само на нашия хоризонт. И да видим за тези няколко месеца какво ще се успеят да свършат. Основното е подготовка на летния сезон и най-големия проблем, който ние имаме като бранш като цяло, но основно и за летния сезон, това е проблемът свързан с персонала и с пречките за вкарване на работна ръка от трети страни, от доста институции. Има доста сериозни ограничения, изисквания, парафиране на документи, чакат се с месеци, 2, 3, 4 месеца одобрението на всеки един кандидат, след което вероятността той да бъде отхвърлен, най-вече от последната инстанция от ДАНС, е много голяма и ти започваш от начало. Това беше акцента основния на нашия разговор. Също така акцента с откриването на банкови сметки на същите тези работници, които при по-големите обекти, както се гласува, над 100 човека трябва да си получават работните заплати по банков път. Невъзможността на тези, които са с 3-4 месеца виза работна, да бъде открита банкова сметка. И така проблеми, свързани общо взето с бранша и най-вече, пак казвам, с летния сезон и с работната ръка, което е обяснимо пак с оглед на краткосрочния мандат на това правителство. Какви са ви първите впечатления? Човек от бизнеса, човек, който слуша и изслушва. Според мен ще можем да работим с него. Не искам да правя съпоставки с предния министър, който беше 100% неквалифициран нито като министър на туризма, нито като бизнесмен, който тя не е била никога. Така че общо взето поне имаме бизнесмен в момента начало на министерството. Какви други проблеми поставихте с оглед, че наистина идва летния сезон? По отношение на реклама, маркетинг? То нямаме много време вече. Да не кажа, че те общо взето, предполагам, нямаме точна статистика и отчет за тая година, колко средствата вече бившия министър е изразходил, къде го е изразходил. Така че общо взето те предполагам, че парите са похарчени вече и наново да правим нова стратегия за рекламата за толкова кратък срок. Не, въобще не сме повдигали тази тема. А ще направи ли проверка на дейността на залите? И тази тема не сме я повдигали, но лично аз силно се надявам. Ние сме пуснали такова писмо, че желаем да бъде извършена такава проверка. Аз от ден първи за тия 9 месеца начало на това министерство зададах няколко пъти на госпожата това въпрос. Включително и писмено го зададахме, къде и как са изразходвани парите на Министерство на туризма за реклама, на кои организации и хора са преведени тия пари и какво точно е рекламирано с тях, защото това да рекламираме, да даваш пари от бюджета на Министерството, за да се рекламира определен обект или определен курорт, а не България като дестинация, е грубо казано престъпление за мене. И общо взето тези пари отново потънаха някъде. Най-вероятно видяхме къде бяха по всичките реакции на засегнатите хора, които искаха и държаха на всяка цена тя да остане министър и във всяко следващо правителство.